В затишието след дъжда шумят дъждовните потоци. В затишието след дъжда под изтънели светли облаци свежеят родните места. От планината хладно вее, извива плавен кракорел. Далеч се взирам и копнея по най-вълнуващата цел. Да преоткривам красотата, поезия да стане тя, а в дни и нощи на зачатие да те осмислям самота. Шумят дъждовните потоци, свежеят родните места, топят се тия светли облаци и грейва синя лекота. Връхлита песена тревога, не си последен, нито пръв, но знай, че Прометеев огън не озарява всяка кръв. Вилня в теб зло, вилняха страсти, от тях подмятан като лист. Умираше ти безучастно, отрекал всеки порив чист. Сега си нов, сега си ясен, не криеш никаква вина, като простор си ти, огласен на стих и рим от звъна. И преоткривай красотата, поезия да стане тя, а в дни и нощи на зачатия облитай с мълни и кръвта. Ще имаш въплатена в думи и най-голямата мечта, зеленото на дните буйни и мъдрото на зрелостта. Ще имаш родното, което възпламенява обичта. Ще имаш хората с небето, земята цяла и плода.